Деси Цонева, наследницата на една от най-известните български фамилии, говори тази сутрин пред Мариан Станков Мундьо, без да подминава нито една глава от живота си. Дъщерята на един от най-популярните и обичани журналисти, Димитър Цонев, внучката на може би най-емблематичната жена водеща на новини в България, на Хит Тачева и на легендарният актьор Коста Цонев, винаги е била под светлината на прожекторите. Вижте я сега пред Мариан Станков Мундьо. Здравей, аз съм Деси, майка на две деца, запален кулинар и съм доста щура, забавна и винаги се усмихвам. По някакъв начин имам синдромът на Питър Пан, а това, че не искам да пораствам и някак си винаги запазвам детето в себе си. В какъв етап от живота те намирам в момента? Възможно най-спокойният етап от живота ми, така да се каже. Бракът с моят съпруг Явор Стефанов изключително много ме промени. Промених средата си, промених начина си на живот, компанията си. Станах много по-спокойна, малко по-равновесена. Така да се каже, помадрявата Деси може сега да се скара на другата Деси, на някои неща, които не е било правилно да ги правят. Ако бях на това ниво, което съм в момента, някои грешки нямаше да ги направя. Una palabra, no dice nada. Каква беше детската ти мечта? Да стана криминален патолог. Четях страшно много криминални романи. Баба ми Цветана, която беше коремен хирург, тя така да се каже ме вкара в тези книги, криминални романи, Робин Кук, Майкъл Крайтън, където постоянно имаше някакви лекари, които правиха експерименти, замениха органи и криминалният патолог беше то, който решаваше случаите. След което по-голяма исках да ставам актриса, но тогава пък дядо ми Коста каза, че това не е за мен, а да ходя да уча икономика. Така и послушах моите родители, отидох да учи икономика в Италия, което също не беше моето, защото в тази хубава глава математика няма. На база много от изпитите, които бях взела в Бокони, успях да се прехвърля без изпит в УНСС, журналистика и мас-медии, където вече най-накрая намерих себе си. Какво дете беше? Изключително будно дете, много палаво дете. Още от малка рисувам много. Участвах в различни такива конкурси с картини. Признавам, че на някои от тях и майка ми помагаше в картините. Пишах поезия. Имаше конкурс Младеща среща Европа. И аз написах някакво стихотворение. 12 са твоите звезди, 12 са моите мечти. Там взех, че пък изкарах първо място. Изпечели. В момента имам стотици стихотворения, най-вероятно. Не знам кога ще видят бял свят. А пишеш ли още? Да, пиша. В какви моменти пишеш? Когато съм тъжна, когато съм сама вкъщи и когато вали дъжд обикновено. Не знам защо винаги вали дъжд. Когато съм написала стихотворенията, които най-много могат да те докоснат. Once in my life, I have someone who needs me. Какво не си представят хората, когато чуят името ти? Хората не си представят каква майка съм, как се грижа за децата си, как се грижа и помагам на всичките си приятели. Те си представят, може би, една лигла, която е свикнала всичко да идва на готово и една прекалено разхайтена бухемка, така да се каже. Аз ще съм бухем, бухем съм, но не съм чак това, което се обяснява. Кое клише за теб те дразни най-много? Гледай я тая пияница. Примерно, снимала съм се някъде на купон с една чаша вино в ръка, което е съвсем нормално човек, като излезе и се почва отдолу. Спри да пиеш. Или едни коментари, едни глупости. Ехо, вие виждате ли ме аз как живея, какво правя? Вкъщи ли ми живеете, че да ми казвате аз какво, колко пия и къде? Но това е стигма, която не може да бъде махната. Да ти кажа, честно не ме интересува. Вече нарочно се снимам и само с чаши, за да ги дразня. Този дивак още ли живее в теб? Ето дивак, ако умре, значи и аз ще умра най-вероятно. Не, да, има го. На моменти ми се правят чистороти. Например, много обичам да правя номера на близките си шегички, такива глупости, да насина ми е най-голямата жертва. Даже някой път ми вика, мамо, вика, няма ли да пораснеш, само го пранквам постоянно и някакви такива. Срамувала ли си се някога от себе си? Не. Харесвам се такава, каквато съм. Постъпки, за които би следвал човек да се срамува, са предателство, обида. Ако направиш на някой нещо лошо, аз такива неща не съм правила. За какво от живота до тук си спомняш с любов и за какво съжаляваш? С любов си спомням за една случка от Обертауен. Може би една от последните ниски почивки с татко. Той кара с синът ми Яни, го учи по една червена писта, аз карам по черната. И накрая двете писти се обединяват. Имаше едно скокче. Аз скочих
получих от това скокче, паднах много лошо назад, пукнах си каската и даже бях, имах блекаут, загубила съзнание. Спомням, виждам баща ми над мене, който ми вика, как се казваш? Викам, де си? Той вика, как си? Може да имаш комоциум. И аз казах, аз съм добре. И той вика, или вариантът е да отидеш на тъмно в хотелската стая да си почиваш, или да ходим горе на върха да пием просеко и да караме. Аз казах, ходим на върха и открихме някаква невероятна нова писта, която беше толкова широка, най-красивата гледка и панорама, която съм виждала в планината. Греше едно страхотно слънце и изпитвах някакво огромно щастие от този момент. Ох, ми съжалявам, че онзи ден, когато стана инцидента, бяхме на магистралата в един ресторант. Не послушах майка ми, която веднага каза, че я не влизам, а решихме да се успокоим и не го закарахме веднага в болница. Можеше да е жив, искрено съжалявам, но не се обвинявам. Няма да забравя, за една нощ, буквално е тук отгоре, централно ми излезе цял бял кичур. Брат ми в последствие загуби косата си, майка ми не е същата. В началото ти, реално след такова събитие си в шок. След което почва вече да осъзнаваш наистина какво се е случило. И тогава наистина идва парещата, истинската болка. Започва да се връщат спомени. Вече не искаш да идват празниците, защото на празника ти си най-тъжен. В случая при мен малката ми дъщеричка много ми помогна, така да се каже, и съпругът ми. Аз даже им чувство, че баща ми го прати отгоре, за да ми помогна да продължа да живея. Комабри мазера парламо. Той всъщност беше 10 дни в болницата. Реално белята е станала веднага в линейката. Аневризма с масивен изход. Те просто го поддържали в изкуствена кома. Нямало е шанс. Вие от кой момент знаехте, че всъщност няма шанс? Ние да посяза за постоянната ях надежда. Майка ми по-рано, няколко дни преди да почине, я видях навън на зимната ни градина. Плачеше много силно. Тя явно тогава разбрава. Той почина реално на рождения ден на брат ми, на малкия Митко. Бяхме всички заедно. Аз бях пред един мол да купя подарък на Митето. Чаках ги да дойдат. Звъна, мама не дига. После мама звъна и каза, бе, де си, тати почина. И аз паднах на земята, буквално. Баба ни беше с нас, Митето. И вместо да ходим да му празнуваме рождения ден, отидохме при мъртвото му тяло в болницата да подпишем документи. Друг ужасен спомен е на погребението, тъй като ние правихме аутопсия. И при такава аутопсия на главата, меко казано, няма как да се направи с отворен ковчег. Обаче аз реших, че искам да отворя да го видя и направо изглеждаше толкова различно. Това сякаш не беше той, беше, но не беше той. А защо си го причини? Ами иска да го прегърни, да го целува напоследно, защото на тръгване в линейката. Аз исках да му кажа, тати, обичам те, обаче казах, тати, ще видим скоро. Това ми се е запечатало, този образ в съзнанието, и той ме разстройва. Така че, дайте сменим въпрос. Как детето в теб свиква да живее без него? Еми, то не може да свикне, принцип, но свиква е трудно. Научава се да живее без него. Всеки ден се учиш. Има моменти, в които много се разстройвам, че, например, моята малка дъщеричка никого няма да каже, дядо на никого. Има една единствена баба и това е моята майка. Аз много и говоря за него. Тя знае деди на небето. Такива мисли ме мъчат в момента. Ако имаш една единствена минута с него и той може да е пред теб, какво искаш да му кажеш? Искам да го запозная с Бянка. Ще дам моята минута на моята дъщеря да общува с него. Хората ми се караха, защото докато бях бременна, нали, бременните жени не трябва да ходят на гробища. Аз ходих и я водя от бебе от маничка. Молих му се да вземе нещо от него, да прилича на него. Мисля, че взела неговото добро сърчице, което беше най-ценното, това, което и аз нося. Така ли ми се струва само на мен, но гласът ти много прилича на бащиния глас? Тате, как те небързо и внезапно се разбърза.
още не съм готова да слушам много гласът му. Това е нещо, което най-много ме натъжава. Стягаме гърлото с ръчицето. За да направиш документален филм, предстои да изгледаш страшно много материал. Затова и реших така, просто да направя нещо. И бяхме в едно заведение с Акага и решихме да направим песен за татко ми. Краси Куртев също е загубил неговият баща като по-малък, по-млад. И кайде, аз имам тук едни неща подготвени. Това вика, песента ни чака направо, за да намеря първоначалното изречение, даже където баща ми, нали, говори. Видях страхотен зор, гледах няколко интервюта и плак, реф, плачене. Това е песента за изгубените татковци. Хем е тъжна, хем, нали, има надежда. Текстът твой ли? Текстът е на Краси Куртев, речитатива е по моя стихотворение. Не мога вече да ти кажа нищо. Смъртта в сълзи, любовта обръща. И колкото да искам пак да си до мене, уви, не ни остана време. По време на снимките на клипа и по време на звукозаписното студио си поплаках бая. Не беше хич лесно. И накрая да излезеш, да си представиш песента и онези мили хейтери да кажат, ох, тя си прави песен, PR с песен за умрелия си баща. Как може? Наистина не мога да повярвам. Какви са тия хора, които само мразят. Соньо, Соньо, ето се кон ме. Да поговорим за още една твоя загуба, която се случи през ноември миналата година. Загубата на баба ти, на Хитачева. При нея нещата бяха много, много различни. Ние имахме много дълъг период от време да се подготвим, че рано или късно това ще се случи. Болестта, която тя отключи малко или много след смъртта на баща ми, казват много от докторите, че се случи от стреса, е абсолютно нелечима болест. Алцхаймер, деменция, това е болест, която само напредва. Тя беше съсипана, освен това леле ми Теодора се прибра от Италия, направи опит за самоубийство тогава, което допълнително е разтърси. Накрая на нея, доколкото разбрах от леле ми, мозъка просто е спрял да дава функции. Абсолютно не е разбрала, просто някой е дръпнал шалтера и това е било. Общувах сравнително често с нея, поне минимум 2-3 пъти в месеца сме се виждали на видеоколове. Тя живееше в Съединените щати. Да, но не е била в домове, не е била в болници. Имаше жена, която се грижеше, кака ми е на Хит, аз така я викам на нейната най-малка дъщеря, подсигури възможно най-добрите грижи, най-добрите старини на баба Мияни. Жената си отиде щастлива. До последно познаваше само мен и кака Мияни, като само питаше за бебето, което беше Бянка. Яни не го разпознаваше, брат ми също. Какво искаш децата ти да знаят за баща ти, за дядо ти Коста Цонев, за баба ти Ана Хитача? Първо сами да се запознаят с това, което те са оставили за себе си, да си създадат едно свое впечатление за тях като професионалисти. Оттам нататък ще хванем семейните албуми и аз ще им разкажа за тях като хора, като тяхно семейство. А какво искаш хората да помнят за тях? Искам просто да бъде уважавана паметта им, защото това са достойни хора, които са направили достатъчно, са се доказали сами, че някой да им дава постмортем оценки. Where do I begin to tell the story of how great love can be? Да поговорим за любовта. Любовта, Явор е майта любов. Страхотен, невероятен. Любов от пръв поглед беше наистина. Така ли? Не знаеш ли сте? Не, разкажи ми. И то майка ми провокатора. Знам, че се случва в Гърция, защото сменяте просто дестинацията за море. Майка след смъртта ми решава да отидеме с друга компания. На втория ден някакви мачове имаше. Нещо гледат мачовете. Аз седях с децата повече. И той даже мъж си беше помислил, че аз съм едно от децата там покрай другите. И вечерта вече седнах на масата на възрастните до майка ми. И какво стана? Нещо се заговорихме за футбол, почна да ми хвърля едни палави погледи. Изпихме там една-две рецини, станахме, хванаме за ръката след тази вечер и от тогава не ме е пуснал. Необяснимо.
ти ми кажи как се почувства. Еми, стана, аз това ти казвам, баща ми го прати според мен, защото имах нужда от любов. Имах, освен това, той много прилича на баща ми, доста търпелив е, последователен, спокоен. Какво те впечатли в него? И първо този поглед, страшно секси поглед ми метна. В кой момент обаче си каза, че той е твоето момче? Ох, не знам. Може би от самото начало си го заплюх. Никога до сега не се бях влюбвала така директно, веднага. Усетих голяма любов, но и свобода същевременно. То от тези хора, които по никакъв начин не ти се натрапват, не те поставят в някакви лимити, в някакви граници. Той хареса мен точно такава, каквато съм, разбира. Той даже не знаеше коя съм тогава. В един момент се получи Бянка, която си беше изцяло планирана. И общо взето рестартирахме и двамата живота си, тъй като и той излизаше от дългосрочни отношения, които бяха приключили с, така да се каже, не е много благоприятен край. Каза, че не е ревнив. Не, аз не му давам и поводи. А ти ревнива ли си? Да, малко. Е, ревнувам. Дай да уточним. По скалата от 1 до 10, колко е твоето малко? Сега, зависи да какви поводи. Не е 8, ама добре. Айде 7 е. Малко. 10, това не е малко. Добре, да е, сега като си имаш някой до тебе, така, хубав, готин мъж. Разбира се. В момента качествените мъже сега не са под пътинат път, така да се каже. А, освен това, покрай тия глупави писаници по всички табуидни списания и вестници. Какво пишат? Как съм се била женила за милионер и за не знам си какво. Те почнаха да го гонят някакви девойки по Инстаграм и къде ли не. Нали, знаеш, че аз мога да не съм златотърсачка, но има много такива. Аз смятам, че един човек, било то мъж, било жена, когато получава всичко в една връзка, когато е щастлив да се прибере вкъщи, той няма нужда от нещо странично. Сега, един път, ако удари нещо на еднократна изневяра с еднодневка, бих простила. Но паралелни отношения с някой друг. Нищо по-емоционално не. Не, не. Много мрази, като почнат да се заяжат с разликата в годините с моя съпруг. Аз смятам, че това е лично мое решение, мое семейство. И ако искам, мога и за 30 години по-възрастен мъж да се омъжа. Обидите, била съм злодотърсачка и какво ли не. Ами, аз не идвам с басмената рокличка от дружба. Аз си имам семейство зад гърба си, имам си две дипломи, имам наследство, така да се каже, цял живот съм живяла хубав живот, че да тръгна да се женя, за да си докарвам статут. Аз статута си го имам. Това много ме дразни и много ме обижда. Какви компромиси се наложи да правиш любовта преди него? Аз като цяло не съм много по компромисите. Все пак имаш дете от друг мъж. Най-вероятно се е налагало да правиш някакви компромиси. А имам дете от първия съпруг Янчо, но по-скоро това дете си е само мое дете, тъй като си го гледам само аз. В какви отношения си с бащата на своя си? Никакви. Сега не знам дали е правилно това нещо да го казвам, тъй като напоследък се спекулира и някакви неща пак се писаха, че съм искала детето да учи дентална медицина в Виена. Детето на 13 години няма как да ходи в университет. Имах желание малкия да кандидатства в Терезиум. Това е един колеж в Виена, страхотен. Но баща му, така да се каже, няма никаква комуникация. Нямам и декларации за пътувания. Освен това имам някакъв проблем всеки път, дори с декларация да имам, когато пътувам, гранична полиция светва някаква лампа и нас ни водят като престъпници по летищата. И сме дигнали ръце. Яни в момента е 7-ми клас, до 7-ми клас, явно до края на 7-ми клас няма да мога да пътува никъде с сегашното си семейство, т.е. единственото семейство, което има. С другото семейство не се вижда, но те нямат и никаква материална, нито физическа, нито каквато и да е била отговорност и никога не са имали към него. Детето си е мое, както се казва, от всякъде. Ако беше Господ, какво щеше да казваш за Деси Цонева? Деси, добре, че си седна на някои части, защото така както беше тръгнала, нямаше да се видиме горе в рая, а щеше да гориш в ада. Толкова ли неща? Не, не чак толкова, но определено предишният ми начин на живот не бих искала да го живея отново. Този штур нощен живот някак си изхабява и психически, и физически, и губиш центъра. Губиш
центъра, не успяваш да видиш това, което е най-важното. Потопен в някакви забавления, да кажем, и фалшиви хора, защото и хората, с които се бях обградила, повечето бяха въздух под налягане. Е, и аз сега на финала да кажа нещо. Един нов проект. Надявам се да не бъде, нали, възприят пак като пиар или нещо подобно, с Какам Янин, Лелеми Анахит, т.е. най-малката дъщеря на Анахит Тачева. Решихме да направим нещо в нейна памет. И понеже имам много близка приятелка, художничка Силвия Богоева се казва, тя нарисува и баща ми в клипа на песента. На 14 февруари, Свети Валентин, ще направим изложба с портрети на баба ми Анахит. Ще се казва Анахит. Така че ще се радвам зрителите и феновете на Анахит, ако искат да дойдат да разгледат портретите. В деня на влюбените. В деня на влюбените. Една жена, любов, която хората много обичаха, наистина. Да, Анахит. Много ти благодаря. Деси Цонева пред Мондио в едно наистина откровено интервю за любовта, семейството и новите